недоразумения! Добре, дай сега да си говорим за музика и за теб, и за образът ти като артист и така нататък. Разбрах, че сега албумът ти след 12 е пожънал нечовешки успехи. Приятели сме от много години с теб, знаеш колко много те обичам. В момента, в който всички те обругаваха за онова видео във ваната, аз бях човекът, който те подкрепи, знаеше мнението ми, няма лош пиар, има тъп пиар. А това с ваната си беше адската работа. Съгласи се, че това те изстреля в космоса. Това беше голямият ти пробив. Ами, така е, по принцип е така. За съжаление ли го казваш? За съжаление така? Го казвам, защото... Защо съжаляваш? Ми съжалявам, защото може би получи се така, че имах успех и защото не съм го целяла. Не е направено нарочно. Не съм си го направила, защото аз от цялата работа страдах много. Знам, че страдаше много. Знам. И може би заради това поженах такъв успех. Да. Убеди ли се, че само с качества певчески не става? Защото ти гласа го имаш, ти си жестока. Но само успеене не става. Трябва и... Ето, скъпи приятели, Парис Хилтън, една от най-успелите жени в света. Памела Андерсън. Пуснаха си всичките голи клипове и станаха мега още по-големи звезди, забогатяха още повече. Какво лошо има в това? Благодаря с такова нещо. Моля ти се. Аз не съм искала, не съм целяла нещо такова. Другото всички са доволни. Всъщност... Момчета, кажете... Вие гледали ли сте го, колеги? Сега де е. Зрителите гледат. Пуснете, моля, видео. Ще те обичам. Това няма как да стане тук. Няма сленчета в сърчицето ти изскочи, нали? Не. Но щеше да бъде много яко. Щеше да ме интересува, защото аз не съм го гледала. Ами и аз. То никой май не го е гледал. Пък е теглено 4 милиона пъти. Не. Не ми се говори. Вече стъркам от това. Дай се говорим за нещо. Това е само последен въпрос. Да, нека си го изговорим. Защото хората ги интересува. Не, да, доста хора гледат и аз искам да кажа на всички зрители, че наистина това нещо. Мислех си, че повече няма да мога да излезна пред хората, да пея, няма да излезна на сцена и живях го много тежко. Бях няколко дни доста време затворена в себе си. Искам да благодаря на моето семейство, което ме подкрепи, на Галин, който беше до мен, на моите колеги, приятели, които... Имаш ли, тоест, знаеш ли кой го е пуснал това нещо? Не съм се интересувала, не искам да... Не искам да се ровя в нещата, предпочитам така да си остане, за да не се говори по-дълго време, защото това продължавам да се говори. Хората ще забравят това нещо. Да, всяко чудо за 3 дни при нас за един, така че... Аз не искам хората да го забравят. Това беше първият голям пробив. Това беше учебник по пиар. Така се прави. Така се прави. Това не е пиар. Искате да станете... Как да не е пиар? Това е супер пиар. Така трябва да се прави. Като искаш да успееш с цената на всичко, правиш го. Аз се сетих, обаче ти ме изпревари. Просто не бях добре. Добре, няма да говорим повече за това. Ма да знаеш, че ми е интересна тази тема. Ако искаш сама да се върнем... С тебе ще поговорим после. Провали ми предаването, да знаеш това, че не искаш да говориш за това нещо. Добре. Какво искаш да кажа? Питай ме какво. Добре, дай нещо по-малко провокативно, ще си говорим. Кога ще се жениш? Аз ли? Аз вече съм се оженила тайно. И аз не съм била на сватбата. Какво искаш да кажеш с това тайно? Не съм. Галин ми предложи на 14 февруари тази година, но мисля да сме до тук. Мислиш да сте до тук? Само да, годеница да си ходиш? Да. Да не се жени. Клан ми до клан ми е малко, така като почти временна. Ще за клан след време, спокойно. Спокойно, де. Да, аз разбрах, че ти е подарил някакъв свиреп пръстен. Дето не го носиш, защото ти е голям. Носи го, как да не го носи? А сега си го сложил заради предаването. Не, глупост. Я да го видя, чакай да го видя. Колко карата е това? Не съм го питала. За мен е важно пръстен. Добре, защо ме лъжеш, че няма да се жени? Та, аз знам всичко. Не сме го говорили. Аз разбрах, че сте го планували за есента, Галена. И заради глупост, стар сте го отложили. Ти къде се го чел пак това? Знаеш ли какво сме отложили? Без да искам попаднах. Правенето на бебе сме се отложили заради Денсинг Стар. Сериозно? Навита ли си да родиш? Що да не съм навита? Защото ще ти развалиш фигурата и ще излезеш от сърнеса за една година. Фигурата е най-лесното нещо. Така ли? Фигурата ми, да. Добре, сега точно като си на върха и деца, така ли?
Малко тъпо ми се вижда. Не знам. Божа работа, не искам да говоря. В смисъл, такъв искахме да ходим на почивка за месец някъде, да сме извън България само двамата. Само секс. Еми да, що не? Да, защо не? Виж ти очите, само виж, почна се. Момчетка, почна се. Почваме! Да. Добър ли е в леглото, Галин? Добър ли е в леглото, Галин? Е, ти знаеш. Тебе са ти споделяли. Добре, сега, това, че съм виждала някои неща, не означава, че ти съм спала. Кажи ми, къде си ги виждала? Ми виждала, съм ги показвал, ми ги от време на време. Идваше, вика, искаш да видиш. Те, аз казвам, ми да, Галинче, няма как сега да те връщам на са. Много е добре. Добре, кажи сега за къщата. Някаква страшна къща ти строи с кули, с 3800 квадрата. Или това е ресторанта, който ще отваряте в други ден? Да, в други ден отваряме ресторант, който е много голям. 500 места, не мога да ти кажа колко квадрата е. Сега нас не се интересува. Да, аз знам, 3800 квадрата. Да, много голям. Ей, не знам, сега е. Аз знам, ти казвам. И ти знаеш, да, всичко знаеш. Така че, не знам, отваряме заведението, къщата още не е почнала да строи. Така ли, значи сме... Но пък проектът вече е готов, аз съм си измислила.